Здравейте хора, аз съм Стеймер и днеска неделя спам той там влог, окей? Какво спам? Влог от Лайфпост, окей? Днес ще спаме топове пак, не паме всички топове пак, окей? Това са топ сети, аз имам английски ники, не знаете, аз имам английски ники, така сега аз имам топ сети, окей? Аз имам топ 7 английски ники, а аз имам много неща за ники, окей? Защото искам да стреме английски, кое са и кое пише на английски, окей? Така се казвам забони се, да? Така се искаме забони се, Така, абони са канката и ако хареса и не, забони сте. Така хора, ако хареса и не, забони сте. Окей? Се разобите, аз пълха, ако по име. Окей? Така аз помня там на топ сети, той там, топ сети, аз имам английски ник, окей? Така сега спомням. Така, 3, 2, 1 и са. Така. Така се по-айде се име топ 1. Така се е топ 1. Така се име топ 1. Две хора, топ номер 1, това писа на английски, две сега аз съм английски, така сега е семет английски. Така, писа Albert Science Squid, окей? Ако вижте, ето писа той там, Albert Science Squid, окей? И писа английско, ника, и това не е друго за... Мисля в сисен ники, Сисеника, това е не за това и не за друго за пиарите, какво правят и не за друго. Ако има помощ, си има голямия, той там, ми се списам за... Аз казвам за английски, английски, окей? Защото аз казвам всеки път за английски, окей? Аз казвам всеки път. Окей, защото е английско име и на ника и писа абе за английски и нещо писа нещо друго с английски, каза аз съм какво писа, окей? И не ми пука, окей? Така това ми е мой английски ника, писа абе за английски, окей? Това е мой английски хора, мое, окей? Така аз име топ номер 2, Така, топ номер 2, това е той там. Пак е като този там, като той там на Albert Science и се описе Albert and Bulba Monster. Окей? Да? Защото ето писа той там. Писа Albert and Bulba Monster красък и има той там голям за той си едно колосо, така си ядим какво става историята. Какво е едно колосо, така си ядиме. Да спите сенят, окей. Това е той там, стой ако стой спи, но ако са те суми са сумите, окей. Като той там за хората, ако те са сумите за Булба Монстър, окей. Защото ако са сумите, казах се суват, окей. Казах, това е много стара ника. Това е от английска ника стара, окей. И писа бъде на Булба Монстър, казах. Той там. И писа Булба Монстър, окей. Защото е много стара ника. Много. Окей? Окей? Да. Така аз име той там. Така се топ новите. Така се име топ новите. Така, топ новите, това е той там. Пише английски, така се са. Пише Football School Star Players. Окей? Не знае футбол. Аз играм футбол, като всички момце и мъже, окей? И те са фените, той там са Football School. Пише Football School Star Players, окей? И пише 50 Inspiring Stories of True Football Heroes, окей? Защото това е само футбол, защото аз взех от пака, той там са суни. Аз ви от
Мисля, толкова ти азек, защото азек той танца пак. И аз видях има футболско, като футбол. Усисте, окей? Има много играи за кои са тези деца и има много. Ето. Какво свирят децата? Те свирят Анге, феновете и не за друго за футболистите. Те свирят децата, защото те са фенове и те са футболисти. Окей? Защото те са футболисти и те свирят децата. Защото те свирят децата. Окей? И много обичат да играе футбол, мисля, да. Каза много обичат да играе футбол. Иду с малко форе. Окей? Така се взиме последно той танца топ номер 7, така сега взиме последно топ номер 10. Така сега взиме последно топ номер 7. Така хора, тук е топ номер 7 и тук е. И той и пише той там, това е нещо друго, да пише Queen Elizabeth. Окей? Това е Queen Elizabeth, той там с селената и те постановят те от така от Англия, той там за Великобританията и те постановят от Лондон, той там с Queen Elizabeth, окей? И след той там Buckingham Palace, тя си бе Queen Elizabeth, окей? И пише Platinum Sweepy Celebration, окей? So това е celebration на той там за Queen Elizabeth, окей? Защото ни паме за друго, ни паме за celebration и ние сме в Великобритания, ние живеех от Англия, така сега сме в Англия. И казах ти, Queen Elizabeth си ве от Buckingham Palace от Лондон, не само защото аз свия, защото не си вееме от Лондон, много е деско. Мисли ти са пътуване, мисли, да. Защото не си вееме, защото не аз свил хора. И се бъде много хора, защото не аз свил, окей? Да? Защото е много деско, защото не аз свил, окей? Каза пише Queen Elizabeth и от английски пише, окей? Казах ти, Queen Elizabeth си ве Лондон и Buckingham Palace, окей? Ние се бейтеме той сам за Queen Elizabeth от другия той там с Queen Elizabeth. Много скам не слан Queen Elizabeth посинала от една година. Да, защото стане на месец 10 и нещо друго, окей? Защото нази посинала. И ние се бейтеме той там за King South Daddy, окей? Не стане King South Daddy, това е Карл Салоса и пак си е Лондон, пак от Buckingham Palace, окей? Така се, това е никъде с Queen Elizabeth никъде. Това е много хубаво ника, окей? Така хора, това бе всичко, окей? Така сега мисля, не само типотен, защото не само спустина костата и избъм много готин. Така се си име другия вторник. Да, другия вторник си име, окей? Така се, иска ми се абони си пак. Така се иска ми се абони си. Така. Абони са канката, ако хареса и не, са абони сте. Така хора, това бе всичко. Ми искам сал, но какво според искам сал? Сега съм пияно утре. И утре по той съм сице, така си искам да си видиме влог. Искам да запам влог, само вторник запам, защото съм сице вторник. И по вторник той сега свой без. Всеки сен съм сице, окей? Така се други вторник си име. И аз съм сице, така се пияно утре. И скаме сал. Сал.